Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие отново сте с семейно време с мен, мама и окол. Днес съм много усмихната, защото освен майките и лекарите и доцентите и всички, които идват в моето предаване, днес ще се срещнем с едни много готини татковци. Венцислав Милър Алори. По-известен като Вензи, съм сигурна, че е познат на много от нашите зрители. Той е български поп, хип-хоп и R&B певец, композитор, текстописец и музикален продуцент. Преди малко повече от година Вензи става татко за първи път. Днес е тук при мен, за да си, за да ни разкаже за радостите и предизвикателствата на това да бъдеш татко. Здрасти, Вензи, как си? Малко се притеснявам, сега като каза, нали, да че само мами и лекари, значи, така, плахо стъпвам в, в, твоята територия. А, не. Като татко. <решко> <решко> няма, няма. С теб се познаваме от много време. Е. А, сигурна съм, че ще стане страхотен и усмихнат и аз, разговор, мисля. защото ти просто си винаги вечно лъчезарен. Много така се радвам. Ти освен артист и баща и всичко изброено горе, си вече и официално лице на а, кампанията за репродуктивно здраве Една цел, една мечта. Много благодаря, че започна с това. Uh, много е, много, много важна, много важна е тази тема по принцип. Да, uh... много е важна и наистина искам да си поговорим But... за, за нея. Целта тук е да се повиши вниманието на мъжете и въобще на двойките, към репродуктивното здраве М. на мъжа, нали така? Точно така. Оказва се, че един голям процент от, нали, няма да цитирам точно цифри, защото те да, постоянно се менят, да, но един голям процент от проблемите в една двойка, когато имат проблеми с дете, е от, от към мъжа. А, и тук в България, аз вярвам, че много скоро ще се промени, но, нали, все още върлува едно такова а uh, мнение е, че uh, нали когато има проблем двойката, жената е, проблемът е да, в жената, да, не в мъжа. Да, се сочи тя. Да, а uh, аз между другото тук обаче искам да оправдая повечето мъже, които си го мислят, защото аз също доскоро не правех тази връзка. Пак да се извиня на учителката ми по биология, защото каже, това как да си го спомняш, но има огромна разлика между сексуално здраве и репродуктивно здраве mm -hmm. и вероятно заради това много мъже си казват, а, щом всичко е при мен, е окей, okay, нали, да, чисто си мога желание, да си правя всичко, проблем. да, значи и деца, но, но се оказва, че... Има дори такива случаи, които а, не просто имат някакъв репродуктивен проблем, няма никой, както се казва. Тоест, ти си правиш спокойно секс, но чисто от репродуктивна гледна няма точка. Няма пловци. Няма никакви плувци, да. което е доста притеснително. И ми се искаше да се обърне внимание на това, особено за младите татковци, които искат, предстоим им да станат или опитват. А, хубаво е да се информират мъжете за това да правят от време на време такива проверки. Както ви обещах, втория готин татко е вече в моята студио. Неговото име е Кирил Райков. Той е бивш баскетболист с над 14 години опит в България, САЩ, Германия и Норвегия. Към днешна дата е тренер по баскетбол, кондиционна подготовка, фитнес инструктор и диетолог. Кирил създава баскетболния лагер The Jam, спортната организация To Sportful Life, както и проекта за ранно детско развитие чрез тренировки Детето чудо. Обожава децата и самия той е татко на две момчета. Днес е тук при мен, за да си поговорим за любовта към спорта и децата. Здрасти, Кира, как си? Здравей здравей. Йоко, благодаря за, за поканата в твоето студио. Ние си говорим от доста време в, в, в фитнес залата. Да. И поздравление, защото аз разбрах за, за това предаване отскоро. Извинявам се на цялата публика, просто не гледам чак толкова много телевизия. Няма значение, ето, вече знаеш за нас. Аз за теб знам от много, много време. Наистина. Забелязахте в залата, където няма как да не се види. Ти тренираш деца, тренираш спортисти и напреднали атлети. Такива мъчения им прилагаш, че човек аз, аз като запален спортист много, много искам да пробвам всичките тези неща. Така, Коуч Кей. Откъде идва Коуч Кей? Коуч Кей идва от Америка, понеже в Америка... Даже те минаха 10 години, трябва да си изкарвам нова виза, <laughs> а, последните две години естествено не съм в Америка заради covid обстановката mm -hmm. но а, там съм главен кондиционен треньор и един от треньорите в треньорския щаб на Nike баскетболен лагер в Нью Йорк mm -hmm. а, от цялата верига. Uh, и там, така, първите години, когато се представях нали, пред децата и беше I'm Kiril Райков from Bulgaria. Те what? <laughs> и така ли, наче, там ще казват на първа буква. K, B, G, така да. нататък. И беше KKK, Coach K, Coach K, Coach K. Та така го пренесах от uh, Америка в България и да. вече е нарицателно и в България. Даже имам интересна случка с uh, майка, родител, звъни по телефона, искат детето да тренира и и казва, коуч Къли е на, на, на телефона, понеже нали, жената Кучка. не знае, че е Кей, но да, да. така е вече хората ме знаят и децата, естествено, да. когато тренират с нас се обръщат към мен. Това е едно от нещата, които искаме да, да направим е да изградиме характера и дисциплината, уважението, да говорят на вие, mm -hmm. нали, и тренер. Да, тренер, да. И коуч Кей, да, коуч Кей. Здравейте от рубриката От Аз до ние с Габи. Габи вече е до мен. Здравей Габи, как си? Здравей, око, благодаря, добре. Миналия път с теб започнахме една поредица а, от разговори за психосексуалното развитие на човека. Стартирахме с а, 0 до 3, какво е нормално а, в този период. Днес ще си говорим вече за по-интересните неща, защото вече децата след 3 започват да осъзнават разликата между мъжа и жената. И тук идва въпроса. Как а, ние родителите да се държим с децата си в този период? Какво е нормално да се... Да, какво е любопитството? Какво е нормално децата да правят в този период? И какво не е нормално? Благодаря. Сега, както казваме, започва интересната част. Точно така. Започва този период, когато детето задава милион въпроси защо. Защо? Защо? Детето започва да събира информация. Детето започва да иска да знае всичко. Но тази информация то повече регистрира като познавателна, която минава и заминава. Защото с въпросите защо, освен задоволяване на собственото си любопитство, детето искма нужда и от внимание. То започва да а, повтаря думички, започва да изгражда един репертуар от речниковия си запас който с течение на времето той започва да развива и да усъвършенства. Какво е характерно, не ще се. Да. Насочим само към частта, която е характерна с а, сексуалността. В този период децата започват да правят разлика изведнъж. До 3 годишна възраст те са а, всички едно и изведнъж започват да имат голямо любопитство към а, половите органи, собствените и половите органи на противоположния пол. Uh -huh.